Хора, Госпожа Газдела ще прави бъбълти. Следващата част ще бъде много по-вълнуваща и бушуваща, да, и забавна, защото ще имаме... Ето. Вижте. Ама никъде няма розово имче. Само едно. Ама на твоите топки. Вижте, тя ми подари, хора, ето тази топка. Много яка. Така като лъжичка. Айде. Тя го справи бални лабута. Но ме кефи. Разсипваме водичка и сме готови за баба. Ще ми деш ли на мен тогава прокатма? Не. Лоша ли? Я? Ейнс, красавка. Това сега, ако го оставиш така, нали знаеш, ще порасти. Ако искаш да го остави така, без да го излагаш. Чао, хора! Не, ще го. Айде, госпожа Балан, си сипвай си тъптиките. Я ми вземе тия, които паднаха от мишката. Колко са? Ма хора, погледнете тази козичка тук, как се репо на всяко нещо. Слушайте. Балата! Що си взеч? Едното падна в канала. YouTube канала. Ма не, наистина. Балното лабубо. Хора, тя е много забавна. Добре, те ще ги сложи тук на даталал. Сега трябва да махнем някакъв титовач. Не! Не бе, той пропадна. Бу. Дайде, Той има розово. представи си. Вземи го. Айде хора, чао, сега сме две свързания. Ей, що издаде? Ма, аз им бях казвала. Добре. Чао!